Здравейте ви, бокс! Аз съм Ронал 20 и това е третия епизод на Майнкрафт. И днеска ще направя ферма за крави, може би. И ето, направих си втория етаж зад кадър, така доста добре. Стана и какъв лак. Тук чест за камъни, тук за простоти, тук намерих 6 диаманта, без да снимам. Така малко си копах и се енчантнах диамантена кирка. Просто страхотен енчант ми се падна. Бях 33 левел, сега както виждате съм 19. И така, този епизод, ферма за крави, ето там е enchantment тейбъла. Но защо имам такъв лак, не знам. Така, снимам с 40 фрейма и просто ужасен лак. И надявам се в клипа да не лаги толкова. Така, тук има няколко крави. Ще ги привлека. Така, аре моето момче ела. Точно моето момиче. Седно. Малко съм болен, така че ще ме извинявате. Може и портал към ада да си направя. Зад кадри играх доста. Така от дълго време нямаше клипове. Даскало какво се прави и сега съм болен малко. И сега тия неща да идват. Аре бе. Така. Така съм като някакъв селяк тук, аре бе, крави. Аре, елате. За сега са двечки, но ще ги размножа. О, тук има още. Само че трябва да направя няколко огради и така ги заограда. Така, ето ми е къщичката. Доста хубава. Къде е третата е? Ей там. Аре ма, ялай ти. Така. Сега пък другата не ще. Омагъве, ари, идвайте. Абе, както и да е, другите после. Първо тя ги оправим. Не, метнем той тук. Арама. Така, сега. Да отида набързо да направя огради. Дървото е тук. Май. Воу. Супер, нямам дърво. Сега ще видим какво ще направим. Ще се огради, никакъв шанс да ми стигнат просто. Тук не, нямам никакво дърво повече. И би трябвало да имам бяло, но... ето. Така, ако ме чуете някак си слабо, се извинявам. Просто... съм болен и... не знам. И може би гласа ми е малко променен. Така, 14 дано да стигнат. Така, ето ги, тук са. Ето
тук да направим набързо една ферма. Да, двечките, ако мога ги набутаме тук, ще е добре. Да, ще ги набутаме. Ама. Така. Аре, яла и ти. Аре, ма, яла, ма. Аре, бе. Глей. Яла, ма. Глей ся. Сети са. Така, сега. Да, добре, закопах ги. Така. Абе, аз може би зад кадър ще я разширя, ще видим. То пак аз тук съм имал огради. Ама кой да види? Така. Сега. Да направи един фенсгейт. Не, ево тук. Така. Сега ги размножим. Така. Имам си компас. Сега да легна. Така сега просто в клипа не ми се занимава да си игра 2 часа с тях, затова е толкова малка фермата, но аз зад кадър обещавам ще я разширя. Сега да си взема обсидиана. И портала. Това е някакъв бък, защото... да. Сета. Не знам защо имам толкова лак, пък снимам с 30 FPS. Май ставаш така и аз си направя една запалка. Ако имам флинде. Да, честито, нямам флинт. Сега 2 часа едва ли ще си изкарам флинт. Да, направих си и торта. Айрана е горе. Вземем новия чем. И така, я видим сега как се прави запалка. Така, да, добре. Надявам се ви харесват епизодите. Та напоследък не мога да правя много клипове, за жалост, но... Да видим сега така ли се правиш портал въобще. Да, така се прави друг път. Да, мисля, че трябва да слезна долу до мината, за да взема обсидиан. Так може да си изпробвам и кирката. Къде ми беше кирката? Ей тук. Така. Така като се върнаш се енчантна и то Iron Mech на там може би 5 левел някъде. Да, тук съм копал малко. Може да предлагате идеи какво да правя в следващите епизоди. Тук е лавата. Тоест обсидиана, да е.
се. Да, ето тук, ако няма лава, ще е хубаво. Както виждате, с тази кирка доста по-бързо се копа обсидиан, което е доста добре. Ама заради моята мишка ще се бавим малко. Айде бе. И аз не знам кога ще си купа нова мишка, но надявам се да е скоро. Защото стая направо. Да, наистина кирката е доста добра. Ето Efficiency 2, Unbreaking 2, Fortune 1 на 14 лева мисля, че беше. Доста добър енчант. И сега се качваме нагоре. Няма влизам в портала. Така. Един диамант бях намерил в тази пещера, всякъде бяхме. Пък другите 5 ги намерих там, тук където слагах стълбите. Изкопах там един камък и не намерих диаманти. Това беше доста голяма изненада. Така, надявам се да стане сега. Да, супер. Сега си енчантна меча. На 5 левел. Да видим някой енчант или пък. Аре, 11. Това е разпектен, но супер. Така ще ги запалим. Така нещо се изпотих. Така, тук си остава кирката, все пак. Тук дърта. Запалката ще е долу. Така се са чули още какво да направя. Ще ходят все по-малко животни. Там виждам крави. Да имаме малко храна. И сега ще се направи една диамантена лопата и ще енчантна на 8. Ой. Това се запали. Право и умре, така няма значение. Пиле. Няма падни долу, бе. Падна във въздуха. Така, много ви благодаря. Последният епизод на оцеляването има 12 лайка и 108 гледания, така че много ви благодаря. Надявам се този клип поне да има 100. Много ще се зарадвам. Така, не съм такъв известен геймър, но все пак ми е забавно да правя клипове. Тук яко местенце. Да, ето, доста добро оцеляне се получава за сега. Имам и доста яйца, така че може да правим и ферма за кокошки. Трябваше да направя няколко огради без да снимам, преди да започна по-точно и направо нищо. Зад кадър ще разширя, просто сега не искам да губя излишно време. О, тук пържоли съм имал, не знаех. Така, сега, какво ще да правя друго? Общо взето, мисля, че това ще... да, ще да се направя лопата и това ще... Да, вече нямам диаманти. Нямам и пръчки, което е зле. Така, диамантена лопата. Наистина се извинявам много за лага, но аз съм свикнал да игра така. 9 левел, ако мога намеря. Някакъв бък. Да, 9
9 Unbreaking 1. И добре си е. И това ще е за този епизод. Чао!